Проблемът е, че редица лекарства имат структурна прилика с определени наркотични вещества, което може да доведе до кръстосана реактивност и да се отчете фалшиво положителен резултат. Най-често човекът дал пробата дори не подозира, че това е възможно, а резултатът може да обърка лекарите, полицията или дори да доведе до скандал в медиите. В аптеките се предлагат тестове за самодетекция на наркотици за домашна употреба. Те се базират отново на имунологични методи, но пробата, която се изследва, не е от слюнка, а е от урина. Обичайно системата на полевите тестове дава индикативен резултат за наличие в слюнката едновременно на до 8 групи наркотични вещества. Това са амфетамин, метамфетамин, опиати като хероин и морфин, кокаин, бензодиазепин, канабис или марихуана, метадон и кетамин. Важно е да знаем, че тези тестове не само могат да дадат фалшиво положителен, но и фалшиво отрицателен резултат, което в някои случаи е дори по-притеснително. Причината е, че отрицателните скринингови проби обикновено не подлежат на допълнително лабораторно потвърждение, което увеличава риска от пропусната реална употреба на забранени вещества. Нека кажем и, че тези интерференции възникват само при първоначалното тестване, което обикновено е имуноанализ. Тестовете за потвърждение с мас спектрометрия, където ви взимат кръвна проба, не се влияят от интерфериращи вещества или кръстосано реагиращи лекарства.